Започваме това дълбоко потапяне с един мисловен експеримент. Представете си следната ситуация. Днес е 12 декември 2025. България е на прага на еврозоната. Всичко е решено, курсът е заключен, монетите са изсечени. Обаче, правителството току-що пада, има масови протести, политически хаос. И някой решава да натисне стоп за 1 януари 2026. Какво става? Вижте, интересното тук е, че повечето хора си представят нещо просто. Добре, отлагаме го, продължаваме си с лева, статуквото се запазва, обаче документите, които разглеждаме, рисуват съвсем различна картина. Не става дума за запазване на статуквото, а за рецепта за системен държавен разпад. Чакайте. Системен разпад, това е изключително силно казано. Защо да не е просто отлагане? Защото процесът вече е влязъл в необратима фаза. Като разглеждах документите, попаднах на нещо, което звучи направо абсурдно. Че от правна гледна точка България вече ще е в еврозоната. Как така? Точно така. Защото още през юли 2025 Съвета на ЕС е приел финалните правно обвързващи актове. И те не могат да се отменят. Не могат да се отменят едностранно в България. Не. И на 1 януари 2026 се случва нещо ключово. Дерогацията на България. Разрешението да ползваме лева. Да, точно то. Това разрешение просто изтича. И според европейското право, левът губи своя правен статус. И тук стигаме до тази метафора, която намерих в източниците – зомби членство. Значи страната се озовава в някаква правна шизофрения. Точно. Де юре по закон си член на еврозоната, но де-факто на практика оперираш с нелегитимна валута. И оттам идва и другия парадокс, който се споменава – Хотел Калифорния. Можеш да се регистрираш, но не можеш да напуснеш. Именно. Няма механизъм за излизане от еврозоната, без да напуснеш целия Европейски съюз. Добре, правото е ясно, ситуацията е абсурдна. Но на практика, в полунощ на 1 януари, какво точно се случва? Не може ли просто някой да не натисне копчето? Проблемът е, че това копче вече е натиснато. Месеци по-рано. Тук е дигиталната точка, от която няма връщане. Всички банкови системи, софтуери, всичко е програмирано за необратимо автоматично конвертиране в 00 часа. Тоест, парите в сметката ми просто се сменят. Автоматично. Сметка от 1955,83 лева в полунощ ще стане 1000 евро. Банкоматите вече са заредени с евро. Това звучи апокалиптично. Няма ли някакъв авариен план, някакъв предпазен клапан за точно такъв политически хаос? Не. И това е плашещото. Една политическа заповед «Стоп», издадена на 2 януари, се сблъсква с вече настъпила дигитална реалност. И резултатът е пълна платежна парализа. Банкоматите спират, посттерминалите блокират и най-важното, банковата система губи своя кредитор от последна инстанция. Какво означава това? Обяснете го по-просто. Това е институцията, която спасява банките, ако хората тръгнат масово да си теглят парите. БНБ вече предава тези инструменти на Европейската централна банка. ЕЦБ. А ЕЦБ няма никакво правно основание да спасява банкова система, която открито нарушава договорите. Значи, това е рецепта за бенкрън. Масово тегляне на депозити. Точно така. Перфектната боря. Добре. Картината е на пълен институционален блокаж. Как това се усеща в реалния живот? В джоба на хората? Първо, срив на доверието и на валутния борд, който вече е технически демонтиран. Източниците прогнозират спекулативна атака срещу лева. Девалвация от 30 до 50%. Ужас. Второ, повечето ипотеки и договори вече са юридически в евро, което означава масова неплатежоспособност. С други думи, вноската по кредита ми скача с 50%, а заплатата ми остава същата, но обезценена. Именно, това води до третото кредитния рейтинг на държавата пада до категория буклук. Спира достъпа до външно финансиране, до еврофондове. А Шенген? И накрая, Шенген. Влизането по сухопътна граница, планирано за същата дата, се отменя. Взаимното доверие е разрушено. Опашките от камиони се завръщат. За съжаление, да. Значи, ако обобщим всичко от тези документи, изборът в този хипотетичен 1 януари 2026 всъщност изобщо не е между лева и еврото, нали така? Да, ако го погледнем в по-голямата картина.
Изборът е между функциониращ правен и икономически ред от една страна и пълен неконтролиран хаос от друга. Влакът не просто е напуснал гарата. Според документите, релсите зад него вече са демонтирани. И това ни оставя с един финален, провокативен въпрос за размисъл. Какво се случва с една държава, когато нейната дигитална и правна реалност се откъсне напълно от нейния политически разказ? И чия реалност в крайна сметка надделява?